ами как? Не гледай, трябва да си говорим така. Нещо никога не се получава. Ама не стане че. Май е как такова снега. Днеска те разправяха да ни го разправяха. Щяха обаче да ми казали, че всичко е много готово. Да, и ми показа плаката и казали, че искате мога да ви го направя. И направо си стана. Та идея и той беше направил. Или го беше направил за тебе? Не беше направил. Така, ами аз мисля, че там е достатъчно. Така, айде вече може да тръгвате. Така, сега. Сега ти посочи, аз просто докато сочиш, трябва веднага да прехвърля нагледката към къщата. Така. Не бойся се, на камерата не се вижда какво има. Ако това те притеснява. Не. Аз съм записвал. От едната страна или всички страни? Както, заобиколете ми по-отделно. Не е фатално. Да се обърнем? Не. Само да ме дай какво е. Вчера ми друга да скоро се много разказва. И само и ти ми обясняваше някакъв направо. Не знам, там беше много... Я не ти кажа нищо. На майка ли петницата? Не, моите. Аз не си го виждам. Дома погледни малко тук в къщите, ето. Малко така да видят хората, че им помня. Сега ще разгледаме почваме. Най-големите капи, Йосиф. Най-големите капи ли? През тях ли ми напомниш? Всъщност, ти го запомниш. Ние сега да гледаме или 700 000? Аз в момента не снимам вас, така че. Ама не, Йони, ти да чете. Аз направя българска роден в Елена. Живял и работил при Кенегорийския манастир. Създател на книжовната школа на дамаскинарите. Знаете ли какво е дамаскинари? Нека малко така да спрем. Тъй след малко пак ще четеш. Давай. Снимам. Един от предчетите на българското духовно. Какво? Давай! Айде, нищо хората дори да ми дават. Ето камбаната, как ми капе на главата, ако знаете. Я тихо. Свърши то. Ако знаете колко е студено в разпалеността. Стоп! Трябва да отидем до това да вземем ключа. Ма ви се дигнете малко погледите така. Добре, не да се огриеш. Да отидем да вземем ключа, а може да имат ключа, да влеме. Ти си през... Айде, да тръгваме, ти си мале да започна да пада, но ето тук да скорим сега ще отидем и ще разгледате колко изключително много информация. Само аз те казвам, все ме слуша. Що? Аз съм. Казвай. Не знам. Вижте колко хубав сняг. Искам да се парзана с шината. Да, така и сега тук. Няма шина. Чакай. Маличко така. О, колко е красиво. Не е студено. Ама вчера беше... Вече влизаме. Вече влизаме право на пък. Сега ще вземем да преди аз съм здраве. Това нашата нова екскурзова така. Ето тук. Да покажа ли? Ето това е. Да закачиш. Ами да е по-лесно, верно, по-лесно ще е така. Не, това не е, само това. Да, разбрах. Дясно е синематографията на Христофор Жифарович. Дайте ги. Колко можеш още?
ето тук. Виждаме Йормонах Йосиф Брадати. Между ето там е на биографията му, както забелязахте, обаче има само едно единствено нещо друго. Ето там зад на Хичо главата, което е. И това всъщност е отказ от дамаскините. Някоя друга ще се включи ли? Заповядай. Не можеш да кажеш за другия. Кой е той? Дойно. Да. На другия път. Сега ще се затварям ли? Не, върнете се. Хайде! Айде наново. Йормонах Йосиф Брадати живее и твори в края на 17 и началото на 18 век. В различните източници се посочват две предполагаеми дати за неговото раждане – 1690 година или 1714. Липсват и достоверни сведения за смъртта му. Наличните данни показват, че през 1757 година е бил жив и се е намирал в Рилския манастир. Стоп! А 1761 година е последната година в живота на Йосиф Брадати, за която има писмено свидетелство. По отношение на родното му място се приема град Елена. Някои историци дори фиксират конкретно произхода му – Расокановия род. По-голямата част от живота си Брадати прекарва в Рилският манастир, видно от ръкописите му. Там той е бил постник и духовник общи. Подкрепа на произхода му е казаното от Никифор Рилски, който предава споменът на Йосифовите съвременници, че той е родом еленчанин. Доброто познаване на гръцкия книжовен език, високата му начетеност и осведоменост дават основание да се допусне, че е учил в Пловдив. Градът по това време е бил център на гръцкото духовенство с добре уредени училища. Неясен остава по-нататък периодът от живота на Йосиф преди постъпването му в Рилския манастир. По спомени на стари хора от Елена, той е бил известно време свещеник в родния си град като поп Слав Стоянов. Има сведения, че духовникът е посетил някои други гръцки и сръбски земи и страни в Централна Европа. Така той е набрал знания, запознал се с гръцката книжнина, добил представа за живота в другите страни, сравнявайки го с окаяното положение на своя народ, и в него се засилва подтикът да се заеме с разпространението на просветата сред сънародниците си. Под влияние на всичко това, той се посвещава на книжовна и проповедническа дейност. Още когато е бил в град Елена, той участва в преписването и съставянето на сборници. Бил е също и учител в Келийното училище в Рилския манастир. След престоя си в Елена... След престоя си в Рилския манастир, Брадати тръгва по различните краища на българските земи да проповядва и учи хората на религиозни добродетели. От всички български книжовници през 18 век Йосиф е бил най-активният. Книжовното наследство на Йосиф Брадати е около 15 сборника с няколко хиляди ръкописни страници, които са поместили над 150 слова, жития, поучения и разкази. Има сведения, че запазените сборници, които произхождат от ръкописи на Брадати, заедно с оцелелите му автографи, наброяват над 47. Това означава, че те заемат 1/4 от всички дошли до наше време дамаскини, писани в продължение на 2 века и половина. Това е крупно за времето си дело. Крупно или крупно? Това е крупно за времето си дело. Преводаческата дейност на Йосиф Брадати не се изчерпва само в дамаскиновите творби. Той внася характерна емоционалност и свежест в текста. Словата му преобладава повествователния тон, фразата му е опростена. С други думи, Словата му преобладава повествователния тон, фразата му е опростена. С други думи, преводът на рилския книжовник е много по-свободен. Тази особеност е характерна въобще за всичките му преводни материали, с цел те да станат по-достъпни и разбираеми за необразования читател.
За пълният обем на книжовната дейност на Йосиф Брадати днес имаме непълна представа, защото значителна част от съчиненията му са попаднали или вече още неизвестни за науката. Дали все още? Трябва да го повторим. За пълният обем на книжовната дейност на Йосиф Брадати днес имаме непълна представа, защото значителна част от съчиненията му са пропаднали или все още неизвестни за науката. Безспорно е, че книжовната му дейност е била голяма и тя обхваща както познатите лични негови ръкописи, така и познатите преписи от тези негови книги, които са изчезнали. Делото и значението на книжовника не се измерва само с книжовната му дейност. Той е в същото време и страстен просветител и проповедник. Неговата книжовна занимание... Неговите книжовни занимания са неотделими от проповедническата му дейност. В едно от своите слова духовникът откровено споделя, че за него е голяма радост да се труди за душевното спасение на хората. В същото време словото на Йосиф Брадати е страстно. Той не прощава на неправдата и беззаконието, невежеството и суеверието, като ги подлага на критика. Като народен просветител, той се занимава и с разпространението на книги сред народа. В неговите сборници има слова за В неговите сборници има слова за постенето, за покаянието, за този наш лъжовен свят, за блудството, за пиенето и яденето, за милостинята, сведения за църковната история, както и жития за светци. До нас са стигнали следните сборници, съставени от Йосиф Брадати. Сборник от 9 слова, написани в Рилския манастир през 1742 година, притежание на Белградската народна библиотека. Тълковно Евангелие, първата част на Ианкуловия сборник, а втората в сборника на поп Тодор от Враца. И двата се намират в Софийската народна библиотека. Сборник от 36 слова, в Ианкуловия сборник, вероятно не всички са написани от Йосиф. Сборник от 28 слова, също преписан от Янкул, намира се в Софийската народна библиотека. Сборник, преписан от монах Роман през 1756 година в библиотеката на Сръбската академия на науките. Сборник, преписан от монах Никифор през 1757 година в Рилският манастир. За личността на Йосиф Брадати може да се съди единствено по книжовното наследство, което е оставил. В преправките и добавките, които той прави в сборниците си, се разкриват мислите, чувствата и стремежите му. Откриват се черти от неговия характер и качества. Всеобщо е мнението на учените, занимавали се с личността и книжовното му дело, че по характер, темперамент, духовни стремежи и култура той ярко се откроява сред своите съвременници. В негово лице днес ние виждаме един енергичен, буден човек, който не е роден за бездействие и уединяване. По-голяма част от своя живот Брадати прекарва в движение, в пътуване по чужди и наши земи, в усилен книжовен труд и нравоучителна проповедническа дейност. Дейността му рязко се отличава от мнозината негови съвременници книжовници, чиято дейност протича тихо, незабелязано, скрито и безметежно в манастирските килии, без вълнение и болка за тежката съдба на народа. Такова разбиране за живота е чуждо и неприемливо за Йосиф. Характерни черти на личността му са неспокойният дух, борческата натура, силната любов към страдалия, обезправен и непосредствен български народ, които са извор на неговото вдъхновение и неуморна дейност, източник на сили и енергия у него. Това, което споделят краеведите за него, като едно от големите негови достоинства, е това, че твори въз основа на богати лични наблюдения, не приема измислицата и съчинителството. И най-отвлечените религиозни въпроси той свързва с обикновени, добре познати житейски проблеми и понятия. Произведенията му го представят като необикновено трудолюбив, открит, честен и смел проповедник, писател и общественик. Ползвал се с голямо обаяние и уважение сред съвременниците си.
Такъв авторитет, такова обаяние не се създават изкуствено и насилствено. Те са резултат само на действителни заслуги, плод на личността на писателя и общественик Йосиф. Мястото на Брадати в историческото развитие на българската литература не може да се определи еднозначно. Едни го причисляват към представителите на старобългарската литература, а други го приближават към новобългарските творци. На различни места в литературата, посветена на Йосиф Брадати и неговото книжовно и проповедническо дело, се посочват редица моменти, които го приближават към Паисий Хилендарски и възрожденците от по-новата епоха. Будителят се оказва пионер, първоходец. Айде наново. Будителят се оказва пионер, Будителят се оказва пионер, който за първи път повдига и тълкува редица въпроси в развитието на българското общество пред възрожденската епоха. Всеобщо е мнението на историците, че няма друг книжовник преди него, който така възторжено и убедително да говори за просвета, да се бори за нейното проникване сред народните маси. Йосиф е нещо съвсем ново за българската литература през 18 век, като сатирик и изобличител на недъзи на своето време. С тематиката и с религиозната си позиция, от която преценява явленията в живота, Брадати все още е здраво свързан с старобългарската литература. Изтъква се не в един исторически извор близостта в подхода на двамата духовници, Паисий Хилендарски и Йосиф Брадати. Те не само пишат своите творби, в които отправят послание за пробуждане на българския народ, за националното осъзнаване, но и тръгват от село на село и от град на град, за да разнасят, за да преписват и разпространяват, за да стигнат по-широко сред хората. Изследователите, които са работили по-непосредствено и обстойно с съчиненията на книжовника, подчертават, че той се откроява като личност, която широко разкрива себе си и своята епоха. Това му отрежда важно място както в развитието на българската литература, през 18 век, така и в обществено-политическото и духовно развитие на българския народ. От тук се определя и пряката връзка на значителното му по обем и въздействие книжовно дело. От тук се определя и пряката връзка на значителното му по обем и въздействие книжовно дело с делото на Паисий Хилендарски. Доживях.